Липса на интернет покритие оставя хиляди деца от Северо-Западна България без достъп до електронно обучение. Как медицински сестри от детски градини и училища в Шумен вече са на първа линия в битката срещу коронавирус? Европейската комисия по лекарствата избира ваксина за COVID на 29 декември. 50% да има ефективност ваксината, тя ще допринесе много със създаването на или до изграждането на колективния имунитет. Защо повече от 40 американски щата подготвят съдебен иск срещу Фейсбук? Здравейте, с обедните новини по света и у нас на 3 декември. Слаб интернет и липса на устройства оставят стотици деца в Северо-Западна България без обучение. Над 1000 са учениците от различни класове, които нямат мобилни устройства. Най-много те са в наличните и прогимназиалните класове, началните и прогимназиалните класове. Невъзможно е и за деца от селата, където интернет покритието прекъсва или изцяло липсва. Един такъв пример е от село Баурене в община Криводол, където населението е бедно, безработицата е висока, а интернет покритието не е винаги натежно. Лозана и родителите й живеят в края на селото. В първите дни на онлайн обучението се налагало да работи с учителите си чрез обикновена телефонна връзка. Те извънеха, обясняваха и по телефона и тя учеше с този телефон. Сега добри хора подарили на детето телефон, който може да осигури интернет връзка чрез предплатена услуга. Ваучерът струва 15 лева, но понякога и той не е надежден. Днес един господина ми изпрати тест, обаче аз не можах да го видя и не съм го решавала още. Защото нямам интернет. Детето пак опитва да го направи, но не може да отвори нищо. Имам мобилни данни, обаче са прекалено малко. Трудно се справяме, защото аз работя на 4 часа. Гледам една баба, взимам 250 лева, най-много парички. И не може за ток, за вода, за облекло, за храна, за всичко с тия 250 лева. Просто няма как да вкарвам всеки път ваучер, за да мога да учи. Тя се учи, много се учи. Виктория обяснява, че дори когато купят ваучер за интернет, наличието му е под въпрос. В много райони от Северо-Западна България интернет покритието е слабо, независимо дали е кабелно или мобилно. Родители ни сигнализираха, че това води и до друг проблем. Неизвинени отсъствия за децата. Силвия живее във Враца, но въпреки това се случва интернетът да се разпада, което създава притеснение на сина й, който е петокласник. Дали отсъствието му ще бъде извинено? За мен не е оправдано. Може да спре тока, може да спре интернета, може детето да се е забавило при влизането в онлайн часа си и в същото време проверява дали е там. Според мен е по-удачно се проверява дали в деня е там. Потърсихме началника на регионалния инспекторат във Враца за проблема с липсата на интернет покритие и невъзможността за много ученици да учат дистанционно. 1149 ученици нямат електронни устройства и липса, разбира се, и на интернет. За тези деца в училищата се организира алтернативно обучение, като ще им се разнасят материали от образователните медиатори. Относно извинените и неизвинените отсъствия при проблем с интернет-мрежата от институциите обясниха, че към тях не са подадени подобни сигнали. А иначе, въпреки проблемите, пред които е изправена малката Лозана, не спира да мечтае един ден да стане учителка, да бъде до учениците си с или без интернет-връзка. Да им помагам с каквото мога, да се старая да ги науча на нещо. Момичето и нейните съученици се надяват кризата с коронавируса да свърши бързо, за да могат да се върнат в клас, където са убедени, че връзката с училището е най-сигурна. Затвориха болница в Перник заради заразен медицински персонал. Болницата за продължително лечение и рехабилитация няма да работи 2 седмици, тъй като целият лекарски състав е в болничен. Повече от половината лекари са заразени с COVID, а останалите не могат да отидат на работа поради други заболявания. Заразени са и медицински сестри и санитари. Болницата не е лекувала пациенти с коронавирус, но след установената зараза в лечебното заведение се оказало, че 1/3 от пациентите също са дали положителна проба. От общината уверяват, че след затварянето за пациентите е осигурена нужната грижа. При
Получаването на заповедта от АСИ за сваляне на полицията за 14-дневен срок е осигурен външен лекар, който на място е прегледал всички пациенти и е направил преценка на състоянието им. Тези от тях, за които се е налагало хоспитализация, са превозени с линейка до многопрофилната болница за активно лечение в град Перник за настаняване там, а останалите с по-леки състояния, които, за които е предписано домашно лечение, са изписани и приети от близките. 26 медицински сестри от детски ясли, градини и училища в Шумен вече са на първа линия в битката срещу COVID-19. След затварянето на детските заведения, те помагат на медиците от местната болница. А лечебното заведение е едно от най-натоварените в страната. Пациентите не са намалявали под 250 за денонощие. Още по темата сега от репортера ни Здравка Русева. Шуменската болница продължава да приема пациенти, повече от половината от леглата са за COVID болни. Необходимостта от медицински персонал всеки ден е осезаема, защото лекари, медицински сестри и санитари се разболяват. В помощ на медиците от Шуменската болница отнес се включват и здравните специалисти от училищното и детското здравеопазване. Още за доброволчеството вижте в следващия репортаж. Миглена Чубанова и Ваня Димитрова са медицински сестри по професия, но работят в детска ясла Буратино в Шумен. Те са от доброволките, които се отзоваха на призива на болницата за помощ, още повече, че Чубанова е била 28 години болнична сестра. Няма никакво нареждане на началниците, просто решихме да помогнем. Смятам, че пред всеки специалист по здравни грижи е предизвикателство да влезеш в COVID-отделение. Колежката сме съпричастни към нашите колеги. Признават, че се страхуват за здравето си, но професионалният дълг е надделял над притеснението. Увереност им дава и подкрепата на семейството. Страха си го има, всеки човек има, но трябва да го превъзмогнем, за да можем да работим. Иначе със страх не може да се приближиш към болния. Нали? Естествено, че се страхувам. Няма човек, който да не се притеснява от това, според мен. Дежурствата им са тежки, защото няма достатъчно персонал. Работата е много. От 3 часа тази нощ са започнали подготовката за сутрешните манипулации, а пациентите разчитат на тях за абсолютно всичко. На 40 болни, само 2 сестри ги обслужват, което е малко. Нека всеки, който се колебае, да вземе решение да дойде да помогне. И лекарите, и сестрите са крайно натоварени. На тези, които не вярват, че болестта е коварна, казват. Просто трябва да видят обратната страна, за да видят каква е реалността. Крайна сметка, ако се пазят, нали, ако спазват всичко, нищо няма да е така, както е, нали, в момента, толкова страшно. Трудно е в COVID-отделенията. Терапиите са много големи, заболяването протича тежко. Медицински сестри от детското и училищното здравеопазване в Шумен подпомагат и регионалната здравна инспекция. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват 3138 нови случая при направени 8478 PCR теста. Това означава, че близо 37% от тях са положителни. Най-много случаи са в областите София, Пловдив и Варна. Излекуваните през последното денонощие са над 2200, а починалите 159. Решението коя ваксина да се използва в Европейския съюз ще бъде взето от Комисията по лекарствата на 29 декември. Това обяви в студиото на Денят започва имунологът професор Богдан Петрунов. Според него все още не е ясно какво точно ще ни даде вакцинацията. Намаляване на смъртността или ще помогне за ограничаването на разпространението на болестта. Ясно е обаче едно – имунизацията е необходима. Имунизацията има голямо значение. Дори 50% да има ефективност. Не 90, не 92, както се състезават така малко отделните фирми. 50% да има ефективност ваксината, тя ще допринесе много със създаването на или до изграждането на колективния имунитет. Защото ние колективен имунитет, за който постоянно говориме, няма да може да го създадем без наличието на ваксина. Поне така, че да спре, да потуши разпространението на инфекцията.
Националният план за вакциниране срещу COVID-19 беше представен на работно съвещание при премиера от министъра на здравеопазването Костадин Ангелов и главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. Планът предстои да бъде одобрен на заседание на Министерския съвет утре. Определени са и групите, с които ще започне вакцинацията – лекарите на първа линия, служителите на МВР и хората над 70 годишна възраст. Премиерът проведе и работно съвещание с ресорните министри, на което беше отчетен напредък по икономическите мерки. Положихме много тихи усилия и за радост колегите от Европейския банков орган разрешиха българския бизнес да ползва този мораториум и да отложиме плащането на лихви или главници по кредитите в следващите месеци, докато трае пандемията. Това е една дълго очаквана мярка от бизнеса. При предния път бизнеса разсрочи над 9 милиарда лева свои кредити. Една много важна мярка, считам, че това е от най-силните икономически мерки. Благодаря на колегите от Българска народна банка, които бяха в комуникация с Европейския банков орган и се стигна до това решение. Към момента очакваме насоки с ответните документи от Асоциация на търговските банки, които да бъдат предоставени в БНБ за одобрение. Междувременно спор в парламента между ГЕРБ и БСП е дали премиерът трябва да бъде изслушан за ваксините. По искане на левицата, председателя на Народното събрание Цвета Караянчева направи предложение да бъде поканен министър-председателя в пленарната зала, за да обясни технологичните параметри на ваксините за COVID-19 и как са договорени. С гласовете на мнозинството обаче предложението не бе прието. Подробностите следват от Николай Минков. Добър ден! Добър ден! Скандалът избухна след като наистина очакванията на левицата, че ще получат възможност за повече информация за доставката на ваксините, как са били договорени, на каква цена, какъв вид от лично министър-председателят не се случи. Тогава Корнелия Нинова, лидерът на левицата, в декларация от парламентарната трибуна обвини премиерът, че се страхува да дойде в Народното събрание и да обясни пред депутатите и пред цялото общество как ще се провежда и самата вакцинация. От своя страна, лидерът на ГЕРБ, пък Даниела Дариткова, на своят ред обвини левицата, че спекулира и политизира една толкова важна тема, а именно предстоящата вакцинация срещу COVID-19. Нека да видим и чуем повече от дебатите. Не се криете зад парламента, погазвайки парламентарната република. Елате тук, господин Борисов, и обяснете на българския народ какво правите. Пропуснахте златно време да обясните. Но сега, когато цялото общество е настръхнало и когато е разделено, ние трябва да дадем на българите спокойствие, сигурност, прозрачност и информираност. Днес, уплашен от ситуацията и отказваш да поеме отговорността за последиците от кризата, иска от нас, народните представители, да му подпишем празен чек и да ни ползва като индулгенция за това, което предстои. Купуването на ваксини и вакцинирането срещу COVID-19. Вашата обсебеност в желанието да видите министър-председателя тук може да бъде обект на дълго психологическо изследване. Моля ви да не допускате, освен нарушение на правилника, и внушения, които, за съжаление, наистина имат като последствие разделение на българското общество. Защото само ако сме единни и не внушаваме страх на българските граждани, като очакваме от това да имаме политически дивиденд, само тогава може наистина да покажем един парламент, който се очаква от българските граждани. В момента Народното събрание обсъжда сключването на предварителни споразумения с няколко фармацевтични компании, които разработват ваксини срещу COVID-19 и даване разрешение на правителството за да закупи количества от една компания, която вече има доказани фармацевтични изследвания, че ваксината наистина работи. А иначе, по-рано от днес, Народното събрание отхвърли ветото на президента Румен Радев върху закона за ДДС, в който в преходните и заключителни разпоредби се допускаше при неизплащане на бърз кредит дължник да изплаща двойно главницата на кредитодавателя. Благодарим ти, Николай Минков, с новините от Народното събрание.
Президентът Румен Радев не предвижда отлагане на предстоящите парламентарни избори. Това съобщиха от пресекретарията на държавния глава. Румен Радев очаква отговорните институции да създадат всички необходими условия за честен и безопасен за здравето на гражданите изборен процес. Повод за коментара му е изказването на говорителя на ЦИК Таня Цанева пред BTV, че има възможност за отлагане с 2 месеца на изборите, ако не се подобри ситуацията с пандемията, но това е в компетенциите на президента. Жители на Благоевград настояват да бъде разкрит център за даряване на кръвна плазма в града. Броят на заразените е голям, а всички 200 легла в болницата в Благоевград са заети. Заразени са и около 70 души от персонала на лечебното заведение. Хората са изпратили отворено писмо до областния управител и всички кметове в региона, за да поискат съдействие за разкриването на център за кръвна плазма. Иван Терзиев, дългогодишен оператор в телевизионния център на БНТ в Благоевград, се разболява от COVID-19 преди около 2 месеца. Настанен е в болница и изкарва заболяването доста тежко. Много лошо беше. 2 седмици изкарах в болница. От тия 2 седмици, 10 дена едвам си взимах въздух. И след като излезнах от болница, нали, така, след като се възстанових в къщи, така си говорихме с жена ми и решихме двамата да им да дадем кръвна плазма. Ако не е 3, поне един живот мога да спасиме, нали? За да дари плазма обаче Иван трябва да пътува до столицата, тъй като в Благоевград такава възможност няма. А именно пътуването спира много други дарители на кръвна плазма от региона. Занимавка е. Трябва да се обадиш, да си запазиш час, а то същия ден и същия час може да ти пък да нямаш възможност да пътуваш. Докато ако е тук, много по-лесно ще става. Александър Пенчев от Благоевград е един от инициаторите за разкриването на кръвен център в града. Решихме да повдигнем отново този въпрос, защото в област Благоевград нямаме пълнофункционален кръвен център и единственият начин това да се случва е хората да пътуват до София, а логистиката в това време да се пътува е много сложна. Дано да го направят, ако има тая възможност. Директорът на Благоевградската болница, доктор Огнян Митев, също подкрепя идеята, но каза, че има административни пречки и изисквания за разкриването на такъв кръвен център, които болницата трудно може да покрие. В следващите няколко месеца едва ли ще бъде възможно да се случи. И към Съединените щати, където жертвите на COVID са 2700 за изминалото денонощие, за първи път броят на пациентите в болница надхвърли 100 000. В Европа, в различни държави облекчават и затягат карантинните мерки в зависимост от заболеваемостта. Освен правилата по празниците, активно се работи по планове за вакциниране. Днес се очаква Франция да представи стратегията си за вакциниране. Великобритания и Русия вече обявиха, че следващата седмица започват имунизация. Сърбия се очаква да гласува нови, по-строги мерки в борбата срещу коронавируса. Русия с рекорден брой заболели – над 28 000 за денонощие. А в Чехия облекчават мерките. Ще отворят магазини, ресторанти и музеи. В Италия пада вечерния час, в клас се връщат учениците от гимназиален курс. Министърът на здравеопазването вероятно ще поиска удължаване на правилата до края на годината. По Коледа си оставаме вкъщи. Така накратко обобщи правилата по празниците испанския здравен министър. Препоръките са достатъчно изчерпателни и определят правилата по празниците. Ако ми позволите, те могат да бъдат обобщени в едно изречение. По Коледа си оставаме вкъщи. Пътуването между регионите се ограничава, заедно могат да празнуват до 10 души. Повечето испанци ще се придържат към препоръките. В Германия удължиха COVID-мерките до 10 януари 2021 година. Като изключение ще има за Коледа. А британският принц Хари предположи, че може би COVID е отговорът на природата за небрежното ни отношение към нея. Знаете ли, в началото на пандемията някой ми каза, че сякаш природата ни е изпратила по стаите ни за лошо държание, за да си помислим какво всъщност сме направили. Това ми напомни, а вероятно и на още много хора, колко свързани сме всички, не само помежду си, но и с природата. Вземаме от нея толкова много, а рядко и даваме. В глобален мащаб заразените с COVID-19 вече са над 64 милиона и 500 хиляди. Жертвите на заразата над 1 милион и 400 хиляди. Земетресение с магнитуд 5 по Рихтер разлюля югоизточна Турция тази сутрин. Няма данни за жертви и разрушения. Епицентърът на труса е бил на 22 км западно от град Сиирт и 7 км северно от Курталан и на дълбочина около 20 км, сочат данните на Европейския средиземноморски сейзмологичен център.
Според местния изследователски център, люлеенето е със сила 5,2 по Рихтер, а епицентърът е по-плитко. CNN цитира валията на областта, според когото няма разрушения, но екипи продължават обследването на засегнатия район. На 94 години почина бившият френски президент Валери Жискар Дрестен. Причина за смъртта му са последствията от коронавирусна инфекция, обясниха от фондацията, която носи неговото име. През последните месеци Дрестен е хоспитализиран няколко пъти заради сърдечни проблеми. През 1974, когато е на 48, печели президентските избори във Франция. Управлява до 1981 година. Жискар Дрестен ще бъде запомнен с поредица радикални за времето си реформи, като легализацията на абортите, улесняване на правилата за разводите и намаляването на възрастта за гласуване на 18 години. Иранският парламент одобри законопроект, който ще позволи на страната да увеличи значително количеството обогатяван уран и ще възпрепятства инспекциите на ООН. По силата на документа, Техеран ще може да обогатява до 20% уран, вместо заложените в ядрената сделка 3,6%. Това ще се случи, ако до 2 месеца не бъдат вдигнати икономическите санкции по отношение на Иран. Президентът Хасан Рухани се противопостави на решението на парламента с аргумента, че то ще затрудни възстановяването на отношенията с Съединените щати и международната общност като цяло. Законопроектът се обсъжда и на фона на атентата срещу водещ ядрен специалист в Иран, който се предполага, че е организиран от Израел. Повече от 40 щата подготвят съдебен иск срещу Фейсбук. Няколко независими източника, запознати с казуса, твърдят, че следващата седмица срещу социалната мрежа ще бъде заведено дело за нарушаване на антимонополните закони. От компанията отказаха коментар. Марк Зукърбърг обаче многократно е заявявал, че Фейсбук работи в конкурентна среда. През октомври Комисията по антимонополна политика към Камарата на представителите в Американския конгрес публикува доклад. 449 страници с резултат от 16-месечно разследване, според което Amazon, Facebook, Google и Apple използват недалновидни практики и по този начин задушават конкуренцията. Министерството на правосъдието вече заведе дело срещу Google с обвинения в нарушение на антитръстовото законодателство. У нас са безплатни буферни паркинги заради мръсния въздух в София днес и утре. Във връзка с повишените нива на фини прахови частици и неблагоприятните метеорологични условия, столичната община осигурява възможност на гражданите да ползват безплатно 6 паркинга към станциите на метрото. Зелен билет обаче няма да се издава. Хората се призовават при възможност да преминат на екологично отопление и да подават сигнали за нерегламентирано изгаряне на отпадъци. Погледи към времето сега. По-малко студено беше тази сутрин. Какво предстои обаче в студиото? Вече е Владимир Ковачев. Здравей, Влади! Добър ден! Действително, след минимални температури под минус 10 градуса предишните дни, днес най-ниската температура е минус 6. В София рано сутринта беше около минус 5 градуса. Повишение се очаква и при максималните температури още днес, което обаче няма да засегне районите с плътна облачност и мъгли. В широки граници ще бъдат температурите и през следващите дни. Подробности след малко в прогнозата за времето. Да, преди това малко коледно настроение. Запалиха светлините на елхата пред Капитолия във Вашингтон. Традицията е на повече от 50 години и тази година церемонията се водеше от лидера на демократите в Камарата на представителите Нанси Пелоси. Тя пожела весели празници на всички и благодари на щата Колорадо, откъдето идва почти 17-метровото дърво. Преди да се разделим, ще разберем акцентите в спорта от Тереза Ставрева. Здравей! Здравей, Юля! Четвъртък е вечерта на Лига Европа и очаквано футболът ще завладее ефира на Българската национална телевизия. Ще постигне ли Лудогорец първата си победа в турнира? Отговорът на този въпрос ще разберем от 19 часа и 55 минути, когато БНТ 1 ще излъчи матча между Орлите и белгийския тим Антверп. Не по-леко предизвикателство очаква другия ни представител в Лига Европа ЦСКА, които ще търсят реванш от румънския шампион Клуж. Този двубой е с
начален час 22 часа и отново ще бъде част от програмата на БНТ 1. А настроението от българските лагери преди важните двубой след минути на живо в новините. Да, благодарим ти, Тери. Останете с програмата на БНТ, а още новини ще откриете и на сайта ни БНТ News.bg, както и в мобилното ни приложение. От екипа ни спокоен и хубав ден. Довиждане!